Бегай бе от тук, бе. Свиня. Сори, че те обиди. Айде, Вики. Топа няма топка. Чакайте малко. Сега ще търся. Има. Anyways. Не съм терна. Така. Започвайте. Старт. Аре бе, смънтан. Ще умреш на дама. Браво. Така. Айде, приключвайте. Окръс. Айде! Вие не разбрахте ли, че ще има парти? Да, аз така ще си ходя. Да, бе, аз мислех да се обличам нещо модерно. Чакайте, аз имам дрехи долу. Шкафчето ще ви дам. Айде, идвайте. Мерси, thank you. Избирайте. Имам това и това. Аре, anyways. Да знам, просто нищо не си носиме, ни раници, ни... Фак. Забравихме си нещата горе, фак. Аре, ще затваря след малко. Аре. Тия розички тук. Затваря го поне, ма. Нево, бе. Бе, разменихме си чантите. Не мога с вас вече. Двете. Ние не можем. Не можете ли тогава? Не, бе, ще го се. Айде, че асансьорите ще ги спрат след 1 минута. Айде, бързо. Моля, добре, че никой не ни е взел дрехите. Добре, значи аз искаме това. Не, айде аз. Хайде, избирайте, бе. Аз какво ще носа? Добре, аз искам това. Фак. Айде, излизай. Че асансьора ще го затворят. Вземи си дрехите, бързо. Асансьорите затварят. 3, 2, 1. И сега вече няма какво да правиш. Това... Actually, те знам, брат. Това. Окей, взимаме това. Добре, айде, аз имаме това. Guys, anyways. Някой да вземе и другата част. Имам very much дрехи в гардероба ми и да. Като цяло имаме много дрехи. Добре, айде да тръгваме, че училището ще заключи. Степелата леничка, ха. Бързо да го вземем, бързо. Да, дойдох да си взема, брат. Те сега спят и после ще ядат, ако искате после лата да го вземем. Не, бързам. Добре, не знам как ще го събудите, но добре. Айде, ставай, бе. Как ще кажа, че има другите деца? Айде, нали утре ще се видите, айде. Че бързам, не мога да се занимавам с чаловете.